Майка ми ме блокира по телефона. Не защото ме мразеше, а защото ме обичаше повече, отколкото тогава разбирах. Мамо, ще ми дадеш ли пари? Не. Мамо, можеш ли да ми помогнеш с наема? Не. Мога ли да се върна да живея при теб? Мълчание. Тази вечер тя ме блокира. WhatsApp, обаждания, всичко. Разярен си казах, как може да ми го причини? Аз съм и син. Спах на пода у приятел, после на дивана у друг. Никой не издържаше повече от седмица. Един ден отидох при нея. Не отвори. Под вратата се подаде писмо. В него пишеше: обичам те, но не мога да продължавам да те спасявам от последствията, защото всеки път, когато го правя, не ти помагам, а те оковавам. Не искам син, който живее удобно. Искам син, който е свободен. А свободата се заслужава с болка. Разплаках се. Силно. Минаха месеци. Намерих си работа. Наех малка стая и си изградих навици. В деня, в който получих първата си заплата и писах, не ми отговори. Но същата вечер, на масата в малкото ми жилище, намерих турбичка с любимата ми храна и бележка: сега вече си готов да се върнеш. Но не за да искаш, а за да споделиш това, което си изградил със собствени усилия. Поука. Понякога любовта не отговаря на съобщенията ти, защото чака да пораснеш достатъчно, за да я разбереш.